В началото на 20 век стопанското развитие на България става с ускорени темпове в унисон със световните промени. Броят на индустриалните предприятия се увеличава, нараства и обема на промишлената продукция. Започва процес на концентрация и централизация на капиталите. През 1895 г. с указ на цар Фердинанд се оповестява първия закон за търговските и индустриални камари, последван от закон за насърчаване на местната индустрия. След по-малко десетилетие, 1903 е учреден първи индустриален съюз в България, а 1905 е приет Закона за покровителстване на местната индустрия. През 30-те години на 20 век последва усъвършенстване на законовата уредба, а през 1943 цар Борис III подписва Закон за стопанската камара. В периода 1960-1980 започва създаването на широка гама предприятия от така наречената тилова промишленост – машиностроене, енергетика, електротехника, химическа промишленост. В края на 70-те и началото на 80-те години се налага необходимостта от създаването на малки, по-гъвкави поточни линии, способни да реагират на технологичните тенденции и да захранват промишлеността с иновационни решения от ново поколение. На 25 април 1980 г. представители на най-големите български предприятия основават Българската индустриална стопанска асоциация – БИСА. Тази форма на обществена икономическа система беше непозната не само в България, беше непозната и в всички останали социалистически страни. Макар и във времена на планова икономика и силен партийно-политически натиск, организацията успява да наложи някои съвременни, не само за онова време, но и за днес, принципи на пазарно поведение. Скоро след учредяването на БИСА, с нейно участие е създадена първата в страната търговска банка – Банка за стопански инициативи АД. Асоциацията създава и инвестиционен фонд, със средства от който в продължение на няколко години стартират работа повече от 600 малки предприятия в различни индустриални сектори. Важна част от дейността на БИСА е свързана с създаването на технологични паркове към техническите университети в София и Варна, работещи в областта на трансфера на технологии. Новаторските за онова време идеи и дейности на асоциацията предизвикват интерес не само в България, но и зад граница. С началото на демократичните промени в България, Българската индустриална стопанска асоциация е преименувана в Българска стопанска камара – БСК. Преминаването от планова към пазарна икономика неминуемо води до навлизане в нова фаза на ролята и за развитие на българската индустрия. 10 ноември донесе много турбуленции в обществения живот, но донесе нещо изключително важно – свобода и право на избор. В тези условия беше от изключително значение формирането на индустриална политика, формирането на индустриални отношения. И с това стартира Българска стопанска камера да формира браншови структури, които могат да проведат колективното трудово договаряне в съответствие с правилата на Международната организация на труда, в съответствие с правилата на напредналите икономики. От 1991 година Българска стопанска камера е призната на национално равнище за представителна организация на работодателите. В това и качество нейни представители участват в управлението на такива важни национални институции, като Националния осигурителен институт, Националната здравноосигурителна каса, Националния съвет по заетостта, Фонд условия на труд, Агенция за малки и средни предприятия, Национална агенция за професионално обучение и образование, Национален институт за помирение и арбитраж и други. Чрез участието си в комисиите на Народното събрание и в множество работни групи към министерства и ведомства, експерти на БСК имат активна роля при разработването на нормативната уредба в областта на икономиката. Българска стопанска камара първа в България изгради регионални и браншови организации. Методически подпомогна и създаването на Националната занаятчийска камара
с нейни регионални подразделения. Днес камарата разполага с добре оформена матрична организационна структура, включваща 117 браншови и 26 регионални организации, както и 109 местни органи в общините. Членуващите в нея организации покриват цялата територия на страната и всички сфери на българската икономика. Те са партньор на държавните институции при определянето на секторната и регионалната политика и са мост за ефективно усвояване на средствата от европейските структурни фондове. През 20-те тежки години на политическо-икономически преход, Българска стопанска камара се утвърждава като един от водещите партньори на държавата при определянето на икономическата политика, запазвайки своя политически неутралитет и водейки се единствено от принципите за национално отговорно поведение, компетентност и коректност. През тези 20 години се смениха няколко парламента и 14 правителства. През цялото това време Българска стопанска камара беше един полезен и признат партньор и същевременно една опозиция, която предлагаше конструктивни решения в търсенето на най-добрия път за просперитет на страната ни. Камарата се утвърждава като водеща бизнес организация и в международен план. Активно работи с Международната организация на труда, Международната търговска камара, Световния екологичен център във Вашингтон. Подписани са договори за партньорство с сродни организации от над 60 страни от цял свят. Част от проектите на БСК са забелязани от световния телевизионен канал CNN, който в 2 поредни филма представи успехите на камарата като партньор на Международната организация на труда. Българска стопанска камара е инициатор и съучредител на смесения консултативен комитет България Европейски съюз и председателства комитета от българска страна в продължение на 2 последователни мандата. Камарата става първата и единствена до момента българска бизнес и работодателска организация, член на Business Europe, най-голямата бизнес конфедерация в Европа. Well, first of all, I would like to congratulate BIA, the Bulgarian Industrial Association, for its 30th anniversary. I do it from Brussels, from the headquarters of Business Europe. We are far away, but very close. And you, as BIA, one of our youngest effective members, but also very effective and efficient, you make us stronger. You make us more representative at the European level. So the role of the Bulgarian Association is key for us. And you do it with already a lot of expertise. Днес ние трябва да решим кои са секторите на българската икономика, които могат да изтеглят до средноевропейското равнище. Може ли да открием нишите, в които България може да постигне върхови постижения и това да бъде следващия флагман на българската икономика? We have a lot of confidence in the capabilities of the companies. That is our credo in Business Europe, because companies should be at the heart of each decision-making process, looking how to strengthen the companies, which also means how to strengthen the economy, how to strengthen the social welfare, and how to create employment. So, a message, let us go hand in hand together ahead of what is currently done in order to go for growth, and that is what we should achieve. С цел насърчаване на стопанската и иновационна активност, през 2005 година БСК учреди наградата IN5 за принос в развитието на българската икономика. Името на наградата отразява 5 основни стълба на икономическия просперитет – индустрия, инвестиции, иновации, инициатива и интелект. 30 години след своето основаване, Българска стопанска камара продължава да се развива успешно и да работи активно за просперитета на българската икономика. Днес с основание можем да кажем, че професионализмът и принципното отстояване на позициите при зачитане мнението на опонентите правят камарата търсен и уважаван партньор на национално и международно ниво.